Добър вечер, скъпи зрители на седмичното експертно политическо предаване край по Българска национална телевизия СКАТ днес, 16 октомври понеделник. Няма как да не започнем с най-горещата тема конфликта в Близкия изток между Хамас и Израел и най-вече заради пряката, директната връзка за участието на Турция в разпалването на то... създаването и разпалването на този конфликт преди много години. Всички вие слушате, гледате коментари, телефонни разговори от мястото на събитието. Майката на Еди Кояси се обажда в Българска национална телевизия или в другите ефирни телевизии и разказва Еди какво си. Чуваме за усилията на страни от района, като Египет, Йордания, Ливан, Иран, Саудитска Арабия. И нито дума не чух за участието на Турция. В положителен или в негативен смисъл. А турските медии от Сарая, всички подчинени журналисти, коментатори, наблюдатели в Турция, 24 часа в денонощието разказват за невероятните дипломатически усилия и постигнати успехи от така наречената баръж дипломация на Ердоган и външния министр Хакан Фидан. Мирна дипломация. Е, наслушахме се на 44 вида нови дипломации. Културна, кулинарна, боклукчийска, на мадам Емине. Емине, Спортна и какво ли още не, климатична дипломация, а сега мирната дипломация на Анкара, която едва ли не ще реши проблема от раз и ще настъпи мир, братство и спокойствие в ивицата Газа и по границата с Израел. Драги зрители, още в събота, първите часове сутринта след кадрите за нападението, терористичното на Хамас, веднага се сетих за датата. 33, датите 30-31 май 2010 година. Преди 13 години и половина. Тъй като аз и телевизия Скат първи и най-подробно ви показахме Провокацията с така наречената флотилия на свободата от 6 кораба с флагман Мави Мармара, която потегли от турското пристанище Анталия, говоря за кораба Мави А Мармара, с цел да бъде пробита морската блокада на сектора Газа, наложена от Израел заради подривно терористичната дейност на радикалната ислямска групировка Хамас, която с пълни шепи черпеше от щедрата, всестранна политическа, материална, оръжейна и финансова помощ на режима в Анкара. Антиеврейска организация, подпомагана по всички възможни начини от режима на Ердоган тогава министр-председател. Президент тогава беше Абдулах Гю, който косвено, тъй като беше изолиран, вече не се долюбваше с доскорошния си партиен саратник Реджеп Ердоган, го оставиха в периферията. И главен изпълнител на инициативата за пробиване на блокадата на ивицата Газа, главният архитект на сценария беше министр-председател Реджеп Ердоган. 2010 година. Всичко обаче започна 6 месеца по-рано. Предварителната подготовка. От една уж хуманитарна неправителствена организация, наречена Международна хуманитарна помощ с офиси по целия свят, с президент, един талибан, джихадист, който се води адвокат, Бюлент Елдарам, щях да кажа бинали Елдарам, лапсус, Бюлент Елдарам, брадат джихадист, талибан, исламски терорист, той е организатора, инициатора и главния организатор. Драги зрители, това са 6 кораба с около 900 така наречени доброволци, платени от целия свят, които трябваше да закарат хуманитарна помощ. Детски играчки, пелени, памперси, шоколадчета, дранкалки на децата от сектора Газа. Това става с много пари, драги зрители. Откъде е една фондация неправителствена, има милиони, милиони долари. Ами само за страховката на корабите, да не говорим за разходи по пътуването, по осигуряването на храната и всичко. Набавянето на тия играчки, шоколадчета, бисквити, памперси. Всичко това струваше милиони, милиони, милиони долари а те бяха дадени от Турската държава, от тайните фондове за подпомагане на подривната дейност срещу враговете на Турция. Безочетните пари на министра-председателя, фондовете на Ердоган. Помните ли или сте забравили как израелските командоси през нощта срещу 31-и наистина в международни води, на 140 км от брега на Газа, извършиха спецоперация командоси, десант върху кораба Маави, Мармара, и при завързването се кърваво съприкосновение, детайли от този инцидент още не са точно установени. Загинаха 10 от така наречените хуманитарни доброволци на Талибана, Бюлент и Алдаръм. Декември месец кораба Мави Мармара беше освободен от израелските власти и триумфално пристигна в Истанбул, където му беше организирано посрещане като на герои на екипажа и на всички участници в акцията срещу Израел. Може ли покритието да видим тогава, преди 13 години, да благодаря Его, той джихадист, талибан, международен терорист, адвокат, бюленте от лидер, на Международната хуманитарна организация на латиница и хаш хаш. Посрещането на героите от кораба Мави Мармара месец декември 2010 година, преди 13 години точно. Ще видите кораба с портретите на загиналите хуманитарни работници. Благодаря. Значит, това става декември месец. 2010 година Истанбул. Ето снимките на убитите от израелските командости хуманитарни работници. Тук искам веднага да припомня това го знам случая подробности, но няма да ви показваме архивното видеопокритие, което сме показвали поне три пъти по телевизия Скат. Беше преди 7 или 8 години същия той бандит джихадист, международен терорист, ползващ се от абсолютно пълната закрила на турската държава, организира друг конвой хуманитарен от Лондон, през България и Турция за Сирия, драги зрители. Отново хуманитарна помощ за нещастния сирийски народ и неговите деца. Абсолютен лицемер. Абе, какво да ви кажа? Бандит, терорист. Тогава уникалната българска държава без никакъв контрол пропусна на юнашко доверие, Конвоя от около 80-90 автомобила, между които имаше и няколко линейки за децата на пострадалите от диктатурата на Башар Расад, сирийски деца. Абе, такова лицемерие, такава театрална постановка само турската пропаганда и турската държава може да организира. Драги зрители, Показали сме кадрите, конвоя, как влиза в Одрин и как е посрещат от същия този бандит, джихадист и от Между прочим, аз съм правил това предаване и това разкритие при преземането от сирийските войски на едно градче в близост до Дамаск, беше открита болница на джихадистите, терористи, слуги на Турция. И там беше открита една от няколкото линейки с типичното отсветяване английско. Английските линейки имат много особено отсветяване външно на корпуса на линейката в тази болница на джихадистите до Дамаск. Същата линейка мина през България с хуманитарния конвой за нещастните сирийски деца. И на тях им носиха шоколади, играчки, балончета, вафлички, пелени, лекарства. А всъщност там е имало радиостанции, машини за шифроване, за а, спътникови връзки. Да не говорим колко джепане е минало през България с този конвой на тази турска хуманитарна международна организация. Първите два дни след нападението от газа на терористите на територията на Израел в събота на седми, Турската пропаганда беше в шок и някак си не се беше още ориентирала какви позиции да вземе на чия страна. След като знам каква е, международна дейност и с какви уприци срещу Израел излизаше на всички обществени прояви публични, прес конференция, както Ердоган, така и неговия бивш външен мистър Мевлю Чалушул, така и сегашния Хакан Фидан, по повод ежеседничните инциденти в Ерусалим при Мезджити Акса или Джамията Алакса. Става дума за източен Ерусалим. И веднага просто си помислих, че много скоро ще бъде сменен тона на коментариите, на пропагандата и врагът ще бъде обявен. Врагът на исляма, врагът на Турция, разбира се, еврейската държава. И че Хамас и палестинците са жертви на поредния геноцид на ционизма. Точно така те го казват. Ционизма. Има истина в всичко това, като погледнем историята от 1947-1948 година, 1967-1973, 2010 година, 31 май, опита за разкъсване на блокадата на газа. В момента, казах ви, 24 часа в денонощието, водещите турски електронни и печатни медии, Турската държава бързо се организира, пляснаха с ръце и беше задействана цялата машина за дезинформ... дезинформация и контрапропаганда. Разбира се, този случай с газа, конфликта, беше използван и за нападки срещу европейския християнски свят. Той, има отражение и върху начина на представяне на горещите конфликти, все още тлеещи по границата между Армения и Азербайджан на Горни Карабах, както и по отношение на въпроса за Северен Кипър и Република Кипър напрежението. Изобщо този конфликт от седми ще предизвика верижна реакция и други конфликтни точки. Да не говорим, да не говорим за аналогичния случай, който се нуждае от отделен анализ и задълбочен коментар, да поставим на една плоскост и да направим сравнение, паралел, между горещия кюрски проблем, с какво той се различава от палестинския проблем поне палестинците имат някаква автономна територия, работят в Израел. Много от тях имат и израелско подълство. А кюрдите са подложени на унищожителен геноцид. Те нямат право дори на автономия върху тия области, които прочистиха от непобедимите джихадисти на ислямска държава. Сцената на хиляди кюрдски жертви пролятата кръв. И освободиха там редица райони в северна и в североизточна, в северо-западна и северо Сирия до границата с Ирак. И какво последва? Смазаха ги с три операции на турския аскер с подкрепата на баши Бозука отгледан от турската държава на територията на северо-западна Сирия, в района на Идлиб. С какво се различават? както израелските самолети и артилерия бомбардират и обстрелват палестинците в Газа, по същия начин турския Аскер и въоръжавания и хранен от него башибозук от терористи, тюркмени, джихадисти на така наречената Свободна Сирийска армия, сега прекръстена на Сирийска национална армия, удавиха в кръв мирните селища, на кюртските анклави първо беше Джерабус, Баб, след това Африн, Бисера, Бисера на Сирия. Маслиновата гора на Сирия. Всичко беше да се завладеят маслиновите гори, защото в момента Зехтина е най-търсената стока на пазарите и цената му расте непрекъснато заради лошата реколта в Италия и най-вече в Испания. Тази фондация на терориста Талибан Бюлен Тилдъръм заедно с познатите лица от висшето държавно ръководство на Турция в лицето на бившия председател до преди три месеца Мустафа Шентоп на парламента, он е с психическите отклонения, биш вътрешен министр, за когото никой сега не се сеща и не го уважава, а до вчера беше номер едно звезда по телевизионните екрани чудовището Сюлейман Сойву, вътрешния министър. А, синчето на мама и на тати. Билял, билял Ердоган. В първата редица на протестното шествие, митинг за свобода на Палестина, за осъждане на евро, еврейския геноцид. В събота, 14, благодаря, започна от джамията Султан Ахмед. И според официално, ето го, Мустафа Шентоп, до него прешивия Ердоганчо младши, Джиер, момчето на мама и на тати. Ще видите и Психически болният Сулейман Соиву трябва да го видим. И той там, първа жичка за водичка. Това са митингите, казах ви за какво, повсеместни в цяла Турция, този в Истанбул. Според официалното съобщение той трябваше да приключи при, при, при джамията Света София, драги злители, и вътре да се проведе за упокойна молитва за жертвите на еврейския геноцид над палестинците. Само, че в съобщението на Анадолската агенция тази подробност беше променена. Нямаше джемията Света София, а фигурираше, извинявайте, почна от Баязит джемията, така обявено в официалното съобщение на организаторите на митинга. Това е така наречено. А, ето ги! Ето ги! пехливаните юнаци, първия ред, организаторите на протестния митинг, Шен Топ, Биляо Ердоган, Сулейман Сойлу и още герои. Така. А, и да завърши при джемията Султан Ахмет вместо Света София. Защо, драги зри, да не се дразни европейския християнски свят? Нарочно Анодолската агенция промени крайния пункт крайния пункт си остана потурченото отново от джамия, светинята на християнския свят, базиликата света София, превърната в джамия и вътре главния мюфтия на Турция, или казано на техния конституционен език, директора на дирекцията по религиозните въпроси, не по вероисповеданията, към правителството, Отслужи молитва вечерна. В присъствието на Сойлу, на Мустафа Шейн топ и всички тези, дето ги видяхте, държавни мъже. А кажете, че това не е държавна политика. Аби тия митинги са ни добре познати там, толкова лесно ги организират, така беше и 89 та година заради възродителния процес, а сега заради. Сектора Газа и палестинците. В същото време, драги зати, освен инициативата, тя се нарича а, платформа Народна воля, други политически сили организираха подобни шествия и протести. Най-вече сглобката между и ени рефах парти си на синия на Ербакан. Фатих Ербакан и лидера на тази партия Хюда Пар, за която правих специално предаване по повод изборите и създадената коалиция с Джумхури Тифака на Бахчели и на Ердоган, като участници в предизборната коалиция срещу опозицията. Хюда Пар, за която ви казах, че това е легалното прикритие и присъствие на Хизбула в Турция с председател на партията Зекерия Япаджуово. Те организираха отдален митинг заедно с Фатих Ербакан и още други политически сили. Ами, драги зрители, трупа се актив, кой е по-по-най. Защото на 31 марта идват общинските избори, не по-малко важни от парламентарите. А това е пред джамията света София вечерта в събота на 14. Ето, виждате ги джамиите, площадите, протеста и всичко това е организирано по команда. Дайте, моля ви, от апаратната тройното видео с изказванията на Ердоган от 2014 -та един път, 2014-та втори път година и 2016-та. Него... Да, благодаря. Май в ляво датата е 16, 16, пемус, да, единицата е скрита. 16 юли 2014. На другия ден, 17, 2014. Пак Ердоган. Какво говори там, драги зрители, какво е неговото мнение, коментар? За, за Операцията за освобождение на газа, пробив на блокадата. Всичко това е изкарано ози ден от видния турски разследващ журналист, коментатор и доколкото знам сега депутат от опозиционната кемалистска партия Тунджай Йоскан, един водещ, известен журналист и общественик в Турция. Той намира тия неща и прави сравнението. Ето го предвидимия, предсказуемия Ердоган. Какво говори 14-та година за поведението на Израел и извършеното нападение срещу кораба на Ави Мармара? И само две години по-късно как се сменя на 180 градуса позицията? Но 2016 година вече има нов момент в развитието на отношенията между Анкара и Телавив. Израел се извини за нападението срещу екипажа на Мави Мармара, плати някакви обещетения на пострадалите, убитите и ранените, върна кораба, а Ердоган 2014 говори, че благодарение на позицията на Турция и на строгите предупреждения по адрес на Израел, неговата политика в сектора Газа относно морската блокада, благодарение на неговите усилия, Израел бил свалил блокадата. И за това корабите тръгнали, все едно, че няма блокада. Тя била вдигната заради предупрежденията и твърдата позиция на Ердоган. А в 2016 година, две години по-късно след тия промени в отношенията между Телави и Анкара, разбира се, Израел отрече категорично, че има някакво а, резултат от действията на Ердоган за блокадата. В първите две от 14-та година Ердоган говори с хвалепствия и суперлативи за инициативата на терориста, джихадиста Билен дъръм кораба Мави Мармара. Но добавя, Турция без това непрекъснато оказваше необходимата помощ на Хамас. И за което е получавал безброй благодарствени писма от лидерите на Хамас тогава, а те са и днес. Халит Мешал, и Исмаил Хания. Дайте, моля ви се, за главната страница на документа на Центъра за изследване на тероризма и по въпросите на разузнаването. Благодаря. 22 юни 2010 година. Това е специализиран център от бивши служители на МОСАД. Драги зрители, материала на английски от 8 страници е достатъчен да го прочетете. Портрет на терориста джихадист, който януари 2010 година, значи 6 месеца преди опера, провел среща с тия двама мешати хания и е занесъл специални писма до Ердоган. Приключваме с темата първата част, времето ни приключи.